Ако в името ви има буквичката С, това послание е за вас. Ще успеете да стигнете до отговор на въпрос, който много ви тормози. Макар и малко с закъснение, макар и така да се чувствате нерешителни, да не знаете как да постъпите, ще откриете отговора на този въпрос. Хубаво е да осъзнаете, че победата не е на всяка цена и не си заслужава да плащаме цена, която е прекалено скъпа. И макар в момента да изпитвате огромно безпокойство, при някои от вас е възможно дори да има някакви конфликти, някаква агресия. Е хубаво да знаете, че в крайна сметка ще получите едно така тържество, ще възтържествува справедливостта по някакъв начин за вас. Така че бъдете готови за възможността да започнете нещо наново, да поставите едно ново начало, да се фокусирате върху дома си, или пък за някой от вас може да означава, че сте прекрачвате в някакъв важен етап от вашия живот, или че трябва да си вземете малко почивка, защото всичко това, през което преминавате, е свързано по някакъв начин с колелото на съдбата, и това е промяна, шанс за промяна, който ще донесе щастие. Ще получите подкрепа, ще намерите решение на проблемите, които стоят пред вас. Ще се радвате на щастие, на веселие, на едно ново приятелство. За някои от вас ще е възможно да ви се наложи да започнете да се обучавате или пък да развивате някакъв талант, който имате и към този момент сте потискали по някакъв начин. Но при всички положения развитието на този талант или започването да учите нещо ново ще повиши вашите стандарти. Ще достигнете върха на успеха, ще получите просперитет в цялото това нещо. При някой е възможно да е свързано с семейството, да получите някакво наследство или да ви се наложи да се върнете към корените си. За всеки ще бъде различно. И макар в момента да изпитвате съмнение, да сте, бих казала, нетърпеливи, да се чувствате потиснати по някакъв начин или пък да сте по-дребнави, имайте предвид, че вие сте завоеватели, че вие сте, притежавате това, което ви е нужно, за да постигнете крайния резултат. Имате амбицията да го направите. Можете да бъдете победители. Просто трябва да държите контрола здраво. Надявам се, че съобщението ще стигне до тези, на които им е необходимо. Хубав ден!